И така, хора, добре дошли в това ново видео, където ще говорим за най-важната тема, а именно Джордж копае дъното. Първо да поговорим. Той се прави на жена. Не е просто от скетчове, но той дори носи женски дрехи в тия скетчове. Дори има и перуки, а не си ползва дрехите за коса. Има перуки. Хора, истински перуки вместо коса. Да, точно така трябва. Да. Второ да поговорим, че той ползва малчуганите за клиповете му. Сега ще си ви покажа. Ето ги и снимките. Вече сме свикнали българските ютубъри да ползват деца за гледане. Но те, защото са родители на тези деца. А само така, че Джордж на този е никакъв. Така Джордж излиза от блокът си за 5 минути, отива на улицата, някакъв фен му иска снимка и Джордж каза: ти си по-пълничко момче, изглеждаш на 3 и не можеш много да говориш. Млечните зъби тък му ти паднаха, както и предните два. Искаш ли да почнеш да участваш в мое видео? А и без това си непознат. Нещо по-различно. Джордж не се прави така. Ти буквално копаеш дъното. Да ползваш своите деца е окей, но да ползваш непознати деца, това вече за първи път го виждам. А да използваш чуждо дете, за да ти прави рекламата на тъпото фъглър, дето слабо и ягат и тъпите, ползваш чужди деца, за да те спонсорират и ти от него да си измиеш ръцете, че да го спонсорират и да го получиш безплатно. Ето той вече не се прави смисъл. Копаш дъното, ползваш чужди деца, да ти правят рекламите на скапанът фъглър. И после ти го получиш безплатно, защото създателите на фъглър ще ти кажат, че ти рекламата си е направил много добре. Копаш дъното, брат, такова казва. А сега нека да поговорим, че Джордж се възползва от YouTube да измука възможно най-много пари. Защото истинските хора, като Shadowhex, имат пари, с които да си живеят месеци напред. А Джордж, така, почва YouTube, изкарва 2000 лева, казва, че ще издържи 2 месеца и спира YouTube. Брат, ако се почне нещо, се продължава. Това се нарича двуличие. По единът начин си кажеш, почваш да качваш видеа, а после си кажеш: брат, изкарах 2000, сега ще си чувам 2 месеца. А родителите ти да не си мислиш, че така работят и после си взимат почивка от 1000 месеца, брат. Не става тъй. Мисъл, ти ще работиш или ще си почиваш? Повечето канал ти е почивки. Сега смисъл какво? Качи 20 шорта и сега пак спря. Ще си почиваш, тъй ли? В смисъл работа нещо. Джордж е халка. Казах ви, че той само си ползва чужди деца за буквално да му печелят рекламите и после да си получи фъглъра безплатно. Някакви по-пълни, такива, които не могат да говорят хубаво и като цяло той се възползва. Така почва и после спира с YouTube. А защо? Ако почнеш, не се отказваш. Shadowhex от 5-6 години не се отказва. И той да има 1 милион, пак не се отказва. А ти къде си, бе? Къде си, бе? Shadowhex така има 1 милион и продължава да качва всеки ден. Всеки ден качва видеоклипи. Ти всеки ден дори и 10 секунди шортове не можеш да качваш. Издънка си. Какво да кажа? Има хора, които много повече от теб се старат. Да, знам. Нещо